Também decora a cerimônia e muito tempo que as modas desta rotina, que através de até posto sempre o goto, seja lá uma coisa meio de outro cimo, no posto, essa mostra que foi o goto, é do bem, nem cada estado, tá cá, por outro neste goto, para ver com o que se sabudia, é, o que se, o igre, o que? Погледни към камерата. Съжалявам, ако не я видяхте. Добре, събуждам се в уютите на Виолета. Добре. Сигурно се чудите защо не спя на горното легло. Ами, просто така искам. Добре, ставам. Но първо трябва да си намеря обувките, защото ги няма. Отивам към шкафа ми с обувките и си взимам тези обувки, които искам да обуя. Тези са за къщи и са много мекички. Така. Ето ги, тези си за къщи. Много са мекички. И сега ще ги обуя. Съжалявам, ако постоянно правя така. Това е защото още съм много сънена. И по принцип всяка моя сутрин започва така. Но сега като се измия в банята, като се освежа, няма да е така. Добре. Нека да видим следващото нещо, което правя. Добре. Пускам завесите ми, за да стане по-светло. Така е по-добре. Добре, сега вече се запътваме към банята. Но първо трябва да изключа лампата ми. Добре, отиваме. Ставайте отново, вече сме в банята. И тук светлината ни е добра, за това ще преместя до тук. Добре, мисля, че тук е по-добре. Сега, първото нещо, което правя, е да си измия зъбите. Взимам моята паста на Colgate, която пари изключително много, но трябва да търпим. Добре. И моята четка. Също така, в моята стая си имам и такова пясъчно часовниче, което ми показва колко време да си бия зъбите. Но ще предпочитам да включа дето засичам. Добре. Тъй като сега нямам ластичка, за което съжалявам, че не взех. Ще трябва да си върна косата в качулката. Изчакайте за малко. Добре, вече съм прасе. Сега, нека да започнем. Не ми трябваше всъщност качулката, не знам защо го казах. Добре, първо навивам си ръкавите. Мокра си четката. Взимам пастата, отварям и се слагам на четката. Слагам си много мъничко, колкото бобче, защото тази паста, както казах,
преди малко пари изключително много и не искам да ме пари много, затова слагам мамичко, но колкото и малко да сложа, пак, уп, отново ме пари. Така, моята е Colgate, Dentalux, имам една за малки, моята майка и баща използват една Dentalux. Добре, аз в момента използвам мъничка Colgate. Добре, нека да пусна таймера на 2 минути. Старт. Ужас! Добре, след като вече се смих, взимам кърпата и си мия лицето. Добре, следващото нещо, което правя, е да си пусна топла водичка на мивката и да си измия 3 пъти ръцете. Не знам защо ги мия 3 пъти, просто така ми харесва. Добре, пускам топла водичка, последвано за съвсем малко студена. Добре. Сега, за да не правя видеото много дълго, ще ги изменя само един път. Тръскам ръцете на мивката и ги мия, т.е. и ги бърша. Добре, вече съм готова. Нека да видим има ли нещо друго да правя. Като се гледам, няма какво друго да правя. Значи се връщаме в моята стая. Добре, здравейте отново. Сега, тъй като още малко ме пари, трябва да си пия вода. Тъй както виждате, моята вода вече е на привършване, има 2 глътки и трябва да си взема нова. Не знам дори защо пия вода. Ще ме опари още повече, но странно е. Добре, тъй като по принцип в толкова часа сутринта не излизам никъде, няма да се преобличам. Преобличам се само като ще излизам някъде. А сега няма да излизам абсолютно никъде. Затова нека направо да продължаваме с видеото.
Така, следващото нещо, което правя, е да взема гребена и да се среша. Ето, вчера си я купих и съм много доволна. Това е нейната марка. Много съм доволна от нея. Така, нека да започваме. Разделям косата на път. Ето така. Така. И по принцип винаги започвам с този кичън. За да не ми пречи тумбулката, я пущам ето тук вътре, заедно с ето тази. Добре. Нека да започваме. Взимам си четката и започвам да се реша. Аз започвам отдолу нагоре. Първо сресвам косата отдолу. Препоръчвам четки, не гребени, защото четките разрешват косата за 2 минути, а гребените я разресват за половин час. Затова добронамерено препоръчвам четки. До вчера и аз се реших с гребен и ми отнемаше поне половин час да се среша. Но сега с четка нямам абсолютно никакъв проблем. Изчакайте да се срежа. Оп. Така, вече сме срезани, както виждате. Идеално. Нямам никъде заплетено. Оставям си четката. И за къщи аз си имам два варианта. Или да си сложа само диадемата, или да се вържа и да си сложа диадемата. Но за сега аз предпочитам да сложа диадемата. Тъй като не успях да намеря другите ми диадеми, намерих само тази. Ще използвам тази. Идеално. Сега мога да си скарам косата напред и съм готова с косата. Сега, нека да преминем към другото. След като вече съм готова с косата, си взимам кремчето и си го мажа на лицето, защото това е крем за лице. Правя точици и сега наистина се размазвам. Този крем не лепне изобщо. Така. Затварям го. Уп. И взимам ето това, което е за ръце. Все едно си миете ръцете, но всъщност ви трябва само една капка и все едно се миете на чешмата. Така. Има брокат и мирише уникално. Кремът е на лицето ми, така че няма какво да се махне от ръцете ми. И да, добре, следващото нещо е това за подмишниците. Трябва да си откопчая пижамата обаче. Добре, отварям го и първо правя на едната подмишница. И на другата. Тъй като нямам време, не мога да правя по-дълъг клип от 15 минути, ще намерите моята стрешна рутина втора част. Ако клипът ви е харесал, дайте палче нагоре, абонирайте се за канала ми, за да следите клиповете ми. Чао!